Вчера ви показахме потърпеж от неуредиците между производител и дистрибутор на трансформаторни постове. Това си чупи език. Сега да видим продължението от наелектризиращия Митко Бахбанов. Да бе, определено го бие тока него. Само него. Но яко го бие, мене не. Я пак повтори какво сме показали вчера. Трансформатор. Защо се обърнахте към господари на ефира? Собственици сме на един нов обект, който ще се превърне в метан станция. Имахме нужда да си закупим бетонен, комплексен, трансформаторен пост. Ние се свързахме с фирмата дистрибутор, въпросната лидер Електрогруп. На 22 март камион на фирма Павел и Синове дойде и монтираха ето тук трансформатора. В един момент се оказа така, че наш работник в късния следобед посещава обекта и установява, че въпросният трансформатор липсва от обекта. След като отидохме в полицията, те казаха, че са заснели камиона и казаха, че камиона, който е отнесъл, така да го нарека, трансформатора от нашия обект, е собственост на фирма Павел и Синове. Единствените плащания са към фирмата дистрибутор. Ние нямаме преки отношения с фирма Павел и Синове. Понеже фирма Електрогруп не са платили на фирма Павел и Синове, Павел и Синове решава да сключа споразумение с фирма Електрогруп, за което фирма Електрогруп ще отнеме от имота, от нашия имот трансформатора и ще им го върне за сметка, за тяхна сметка. След тази кражба потърсихте ли за обяснение фирмата производител? Да, казаха, че трансформатора е техен, защото все още не е платен от фирма Електрогруп. Признаха си, че са го откраднали. Точно така, признаха, че са го откраднали. И това не ги бърка. Не. Скъпи приятели, свързахме се с фирмата, произвела трансформатора, фирма Павел и Синове, откъдето категорично отказаха коментар. Затова сега отиваме при дилъра, фирма Лидер Електрогруп, за да видим какво обяснение ще ни дадат оттам. Господин Ненчев, лидерът на електроинсталациите, здравейте, поздрави от господари на ефира. Идваме да ни пуснете една ел инсталация и на наша, може ли? За офиса. Може, може. Аз искам, освен ел инсталация, да ми поставите и един бетонен, комплексен, трансформаторен пост. Ще ми сложите ли такъв? Разбира се. Откъде ще го вземете? От фирма Павел и Синове? Разбира се. Така, и после като ми го поставите, има ли вероятност той да изчезне? Има ли вероятност, като не си платите? Като не си платя? Да. Поставили сте, много добре знаете, един такъв на фирма Elite 94. Впоследствие той е бил откраднат. Оказа се после, че той е откраднат, защото не бил платен от вас към фирмата производител Павел и Синове. Ние проверихме фактурите и те са изрядни. Защо се получава така, че този бетонен, комплексен, трансформаторен пост го няма? Защото ви фирма Elite 94 не са се платили. Този пост струва 40 000 лева. Да. Те са ви заплатили и във фактурите пише окончателно плащане. Окончателно плащане за труда. Реално какъв труд сте вложили вие? Изграждане. Фирмата, която е производител, тя го е поставила на място. Така че изграждане реално няма. Сумата, за която сте се договорили, е 40 000 лева. И оттам нататък вие просто сте направили една схема, при която този бетонен, комплексен, трансформаторен пост не е заплатен към фирмата производител и съответно тя е дошла и си го е взела, което е самоуправство. Не е самоуправство. Но вие участвате ли в схема с тази фирма? С каква схема? 3 месеца е работило всичко това, след което някой идва в имота, влиза и си го взима. Вие осигурявате съдействие на това взимане. Точно така. Така, и това е абсолютно самоуправство. Така ли не работи вашата фирма Лидер? Не. Това ли е Лидер? Напуснете. Това ли е? Ще обещаете ли, че ще заплатите сумата към производителя и този бетонен, комплексен, трансформаторен пост ще се върне наобратно на фирма? И ето това, скъпи приятели, фирма Лидер Електрогруп. Ние ще продължим да вървим по следите на тази схема и ще разберем има ли и други измамени. Това е за сега за господари на ефира от Севлиево. Аз съм Димитър Варбанов. Мите, поеми си въздух. Направо излезе джигера. Нашата страна, дори да искаш да си изряден, все ще се намери някой като този севлийски хитрец, заради когото бизнесът ти да търпи загуби. От фирмата производител отказаха да коментират случая, но се надяваме прокуратурата да прояви повече интерес към тази съмнителна схема.
При толкова институции, които имат претенциите да работят в полза на малки и среден бизнес у нас, очакваме да видим какви реални стъпки ще се предприемат по този конкретен казус.